Стремежа нагоре, ако човек го няма, той се проваля. Това съм го виждал с очите си и го знам, че е така. Смисъл, човешкото същество не познава равнината. То върви или нагоре, или надолу. И аз съм избрал първия път. Затова аз винаги в живота си съм се стремил да бъда първо максимално толерантен и второ да бъда абсолютно безкомпромисен по отношение на музиката, с която се занимавам. В мен живее един непоправим оптимист, който смята, че чашата е наполовина пълна, а не наполовина празна. И винаги в мен е имало много силна вяра, че каквото и да се случи лошо, то ще приключи и ще премине в добро. Това е част от моята философия за живота изобщо. За мен всичко хубаво предстои и всичко лошо е назад. Кога ти самият оставаш без думи? Когато свиря сола. Много благодаря за това, за този въпрос, защото много пъти съм казал, аз продължавам да твърда, че говорим за соло китара, аз напоследък и соло цигулка свирам много. За мен това е част от песента. Много хора гледат на солата си като на някакъв момент, в който да блеснат, да се изявят. А за мен важното е солото да бъде част от песента, да допълва идеята на песента, да я украси доколкото може и да усили чувствата, които самата песен предизвиква по възможност. За мен нищо не може да замени това чувство. Да ти се губи време. Ти си бил на сцената 2 часа и половина, все едно са минали 10 минути. Това е нещо, до което се стига трудно, много трудно. И изисква ужасни усилия, на когато стигнеш там, си възнаграден. Безкрайно. Здравейте! Аз съм Милена Павлова, а вие сте с първото издание на подкаста Високо. Съвсем не случайно, първият ни гост е един от най-известните и обичани български музиканти. Човек с богат и пъстър живот, изпълнен с интересни обрати, силни преживявания и неподправена искреност. Той се отличава със своя сценичен чар, чувство за хумор и уникален китарен стил, който комбинира рок, джаз и класика. С неговото име се свързва и емблематичната българска рок-балада, истински символ на полета на духа, песента «Високо» на ФСБ. Добре дошъл на Иван Лечев. Добър ден, добре заварил. Песента е монолог за стремежа към духовна свобода, вътрешна чистота и надрастване на ограниченията. Лирическият герой изкачва житейските върхове, търси себе си, търси истината високо, където не се диша лесно, но се вижда далеч. Кои са твоите върхове? Къде е това високо, което спира дъха ти и колко далече виждаш? Този въпрос е много сложен и ми напомня, че може да кажеш много неща с много малко думи. Всъщност, текста на тази песен е много малко, но е толкова дълбок, че съдържа в себе си всичко това, което ти казваш. Къде са моите върхове? Единият от върховете безспорно е моето семейство, което аз така съм го обгърнал като рицар, който пази замъка си. Опитвам се хем да участвам в процесите, които ни заобикалят, хем да се дистанцирам от много неща, които не ми харесват и които не допускам в личното си пространство. Един от върховете, които съм постигнал безспорно е това, което направихме с ФСБ, а особено това, което предстои да излезе съвсем скоро вече. Ние заснехме един наш концерт с симфоничен оркестър в Античния театър в Пловдив с много камери на времето и най-накрая, след дълги ушлайфания, трудно се стига до готов продукт в наши дни, но успяхме да направим един филм, който мисля, че ще остане в историята по много причини, една от които е и музиката, която той съдържа. Тази песен «Високо» в прекрасната оркестрация на Румен Бойчиев младши звучи
под палката на Григор Паликаров и с симфоничния оркестър Пловдивския по един толкова великолепен начин, че мисля, че ще развълнува много хора. Ние смятаме това нещо да го покажем на филм. То си е филм, пълнометражен, по кината, доколкото това е възможно, и по кинофестивали, а вече за домашно ползване трябва да е на Blu-ray или на 2 DVD, защото е много голям формат. Това мисля, че е един от върховете, до които сме стигнали заедно. Аз поначало трудно говоря за себе си в първо лице единствено число, защото съм отборен играч. Аз обичам да участвам в проекти, да съм част от нещо, а не аз да съм центъра на нещо. Предполагам, че другия голям връх, който продължавам да изкачвам, това е моето семейство, което аз безумно обичам и което си мисля понякога, че сигурно съм направил нещо хубаво в живота си, за да ми се случват такива хубави неща непрекъснато. Малкият ми син, който така нямах голямо желание той да става музикант, но очевидно на таланта не може да се противопоставяш. Става все по-добър и по-добър, печели награди, радва ни всички вкъщи, съседите не толкова, защото той учи ударни инструменти. Ясно е положението. Ударните инструменти имат свойството да са доста шумни. И не всеки е толерантен към това, но гледаме да се справяме. И има още един връх, който всъщност той е планина с два върха. Едната се казва Обичайните за продължение и другата се казва Фондацията. Това са проекти, в които участвам със страхотно удоволствие и които ми носят различни неща, но не мога да кажа кое харесвам повече. Това се е едно да кажа коя ръка си харесвам повече, лявата или дясната. И сега пък, както се казва на така по-обикновен език, да ондуркам един нов проект, който се казва Волева. Току-що излезе третият ни сингъл, който се казва Freak Out, който цели да илюстрира нашето отношение към това, което ни заобикаля, с всичките му плюсови и минуси. Защото около нас се случват прекрасни неща, но много често се случват и ужасни неща. Даже Дони, моя колега от фондацията, има един такъв много добър израз. Някой трябва да измисли хапче за мир. И ако този човек има хапче за мир, той ще трябва да спечели Нобелова награда, но за сега нещата не отиват в правилната посока, за съжаление. Това мога да кажа относно моите върхове. А иначе самата, понеже за песента високо си говорим непрекъснато, тази песен показва как може с много малко средство да кажеш ужасно много. Когато това, което се казва, е мъдро, няма нужда от много думи. Аз от само няколко. Нагоре, все нагоре. Изразява вечния стремеж на човека към повече. Към смисъл, към отговори, към Бог. Ти в какво намираш смисъла и къде и кога търсиш Бог? Бог е навсякъде около нас, във всяко нещо, което правим. Даже ние си говорихме в частен разговор, че сега в ново жилище, вчера точно направихме водосвет, дойде отец Иван от Свети Седмочисленици да освети новото ни жилище. Стремежа нагоре, ако човек го няма, той се проваля. Това съм го виждал с очите си и го знам, че е така смисъл. Човешкото същество не познава равнината. То върви или нагоре, или надолу. И аз съм избрал първия път по всички възможни начини, които са ми известни. Обикновено това значи много труд, много всеотдайност. Музиката е професия, която не понася да я лъжеш. В смисъл, тя е много страхотен коректив и ако човек не е честен, публиката усеща това и нещата не се случват. Затова аз винаги в живота си съм се стремил да бъда първо максимално толерантен и второ да бъда абсолютно безкомпромисен по отношение на музиката, с която се занимавам. Как преживяваш моментите на отчаяние и болка, които навярно си имал в живота си?
Случвало се 2 или 3 пъти в живота ми да се чувствам много зле. По различни причини. И това са моментите, в които човек се обръща към Бог. И към себе си. Но понеже човек е Божие творение, така че то е едно и също. Никога не съм си позволявал да се отказвам и да се отчаивам. В смисъл, в мен живее един непоправим оптимист, който смята, че чашата е наполовина пълна, а не наполовина празна. И винаги в мен е имало много силна вяра, че каквото и да се случи лошо, то ще приключи и ще премине в добро. Това е част от моята философия за живота изобщо. За мен всичко хубаво предстои и всичко лошо е назад. Китарата ти във високо е като още един разказвач. Нежна, но мощна, извисяваща и емоционална. Солата ти добавят тъга и благородство, като изразяват това, което думите не могат. Кога ти самият оставаш без думи? Когато свиря сола. Много благодаря за това, за този въпрос, защото много пъти съм казал, аз продължавам да твърда, че говорим за соло китара, аз напоследък и соло цигулка свирам много. За мен това е част от песента. Много хора гледат на солата си като на някакъв момент, в който да блеснат, да се изявят, а за мен важното е солото да бъде част от песента, да допълва идеята на песента, да я украси доколкото може и да усили чувствата, които самата песен предизвиква, по възможност. И затова различни сола, различни песни, примерно това във високо е такова мелодично, аз обичам да свиря мелодия. От друга страна има песни, които провокират по съвсем друг начин да се свири. Аз не казвам, че мога да изсвиря всичко на земята, но мога да свиря до толкова на китара и на цигулка, че да изразя това, което искам. За мен това е важно. За мен свиренето е израз на чувства и мисли, а не чисто механично действие. Много ми хареса този въпрос, защото действително точно това се стремя да правя цял живот. Песента се възприема като молитва, изповед или вътрешен вик, особено в трудни лични моменти. Кои моменти възприемаш като трудни и за какво се молиш? Има няколко неща, които не харесвам принципно и те се споменават в тази песен. Не харесвам завистта, простотията и злобата в хората, защото те са причина за повечето злини и те се споменават в песента точно по този начин. Трябва всеки от нас да се опита да бъде над тези неща и тогава всички биха живяли много по-лесно на този свят. Аз по тази причина и никога не лъжа. Всяко хлапе се е изкушавало да послъгва за някакви дребни неща. Много рано в живота си се убедих, че като лъжеш си усложнява страхотно живот. Така че и това е още една част от това, което се опитвам да правя непрекъснато, да говоря само истината, мога да премълча и да не кажа нещо, но не лъжа. Лъжата, простотията, злобата и завистта са един квартет, който нанася страшни вреди на човечеството и затова живеем в такъв свят, вместо да се разбираме всички помежду си и да бъдем толерантни и чета ужасни неща напоследък. Съжалявам, но сега скоро четах в Пловдив някакви неща, които са ставали. Не е хубаво това. Трябва да се научим да бъдем толерантни едни към други и не само ние българите, говоря за хората изобщо по света и странното е, че човечеството не помни, забравя собствените си уроци. В тази песен основното послание е това, да се издигнеш над тези неща, където горе има хубави неща, да стоиш там при тях, не да гледаш долу в нечистите неща.
Стана много популярен и сред младото поколение, чрез участието си като треньор в музикално реалити, където показваш не само музикален вкус, но и харизматично поведение. Тук, в Център по себепознание Орфей, проведохме първия национален конкурс за цигулари Орфей на бъдещето на името на твоя баща, професор Боян Лечев, и ще стане традиция да се провежда всяка година. Как виждаш приемствеността? Децата ти вървят ли по твоя път? Въпросът с приемствеността е много сложен, защото не е доказано, че децата на много добрите музиканти стават много добри музиканти. Понякога да, понякога не. Големият ми син се занимава с бизнес. Нищо от това той не е наследил от мен. Аз съм тотално най-непрагматичният човек, който съществува на Земята, докато той е един ходещ компютър. И шапка му свалям, защото той от много малък е абсолютно самостоятелен. Той си има собствен път, по който си върви абсолютно неотклонно. Малкият ми син пък той е пък като мен. Той тръгна по пътя нелекия на музиканта. Желаем му страшен успех. Ужасно талантлив е. Просто аз се съпротивлявах малко, доколкото можах, но видях, че той това си иска. И си казвам, по-добре един човек щастлив, отколкото нещастен. Сега в крайна сметка не можеш да предпазиш някого от съдбата му. И във връзка с формата, в който участвам, аз всъщност много се колебах дали да участвам в такова нещо, защото не си виждах много ролята в това нещо. Даже те се опитаха в началото, там имаше един от чужбина супервайзър, който се опитваше да ни обяснява какво трябва да правим през цялото време, как хората искат да гледат шоу, ние трябва да се забавляваме, трябва да едва ли не да правим някакъв цирк. И аз казах, че няма да правя цирк и ще бъда това, което съм, и че ако не са съгласни, си отивам. Така че това, което се случва в този формат е, че аз съм максимално себе си и говоря едни неща, които смятам, че трябва да се кажат и на младите хора, и в едно такова предаване. И се радвам страшно много, че те попадат на правилна почва. В смисъл, самия факт, че ме срещат хора по улицата и ми казват колко хубаво е било, показва, че така се случват правилно нещата. Възхитен съм от това колко безкрайно много талантливи хора ражда нашата държава. Включително това, за което съм ужасно благодарен и няма да престана да бъда благодарен, че името на моя баща се спомена тук в този конкурс. Моя баща беше един от най-великите преподаватели по цигулка, които е имало в България. Той остави страшна светла дира и той и майка ми като комбинация и по-отделно. И много се радвам, че и тук видях невероятно неописуемо талантливи деца. Толкова се радвам. Това значи, че нашия народ има много сериозно място по слънцето като генератор на таланти, на талантливи хора, на мислещи хора, колкото и да се опитват от всички страни да ни насаждат някакви комплекси, че сме малка държава, че каквото и да било, ние сме по-силни от това. Кога се почувства успял и усети тежестта и сладостта на славата? Има много да се разказва тук. Всъщност, почувствах се успял наистина, когато спечелихме това Грами с Хосе Фелисиано на времето, защото това не е единствения път, когато съм получавал някаква заслужена награда, но тогава видяхме, че ние си имаме място под слънцето дори в страна като Америка. И си казах, че това не е толкова далече. Значи всъщност може. Значи може да се случи. Това има страшно много измерения. Даже бяхме направили с двама колеги китаристи, Веселин Койчев и Цветан Недялков, едно акустично трио, което свиреше авторска музика на
Веско и на Цветан. И пак получихме една американска награда от едни хора, които не ни познават. Все пак ние тук сме някакви известни хора, но в Америка не. И имахме награда за независим джаз проект. И си казах, значи всичко е на една ръка разстояние. Въпросът е човек да има какво да каже и да го каже достатъчно убедително. И тогава навсякъде по света ти си добре дошъл. Стига да имаш какво да кажеш. Откакто се помня, просто така ми върви живота и имам щастието да участвам в проекти, които имат какво да кажат. А като имаш какво да кажеш, си добре дошъл навсякъде. Съществуват ли истински приятелства на върха и лесно постижимо ли е доверието? Доверието е нещо, което е много крехко. Трудно се създава и много лесно може да го загубиш. Ако не мислиш правилно. А въпросът с приятелствата, аз имам така щастието и късмета всички хора, с които работят, да сме приятели. И то за мен приятелството е много по-дълбоко от... То стои някъде вътре в теб и не е нужно с даден човек да се виждаш всеки ден, за да го чувстваш приятел. Много е ценно за мен да имам приятели, с които може да не сме се виждали половин година и като се видим, все едно сме се разделили вчера. И да имаме какво да си кажем. Имам такива приятели, много ги обичам. Предполагам, че взаимно се обичаме. И не само колеги. Имам много близки приятели, художници, лекари. Приятно ми е да знам, че те са някъде там. Понякога, понеже много ни е забързан живота, много сме заети всички. Приятно ми е така да прочета някъде, че някой се сеща за мен, аз се сещам за тях. Много е хубаво да се виждаме. Рядко, но пък като се виждаме рядко, винаги имаме какво да си приказваме. За мен приятелството е ужасно важно нещо. Това е един от стълбовете на обществото. Човек без приятели... Човек е обществено същество. Той не може да... Не е окей, ако е сам. И отчелничеството за мен не е за всеки. То не е човешко. Човешкото е да имаш приятели. Даже имам един приятел от 12 годишен. Щастлив ли си в любовта? И колко пъти я срещна до сега? Любовта е един капан, в който е много приятно да попадаш. Да го кажем така. Нали? И никой никога не е застрахован от влюбване. Един голям поет беше казал, че човек, ако не може вече да се влюбва, значи е безнадежно стар. Но така, случвало се да срещна любовта, кога с положение, кога не, кога споделена, кога не. Но в момента съм ужасно щастлив с моето семейство, което имам. За мен то съдържа всичко, което искам да имам от тази страна на живота, за която говоря. Едно прекрасно момиче имам до себе си, безкрайно талантлива. Жена, която най-после намери време и да пее, защото тя може много други неща. Тя е актриса по принцип. Завършила е балетно училище, но написан детски книги, които имат страшен успех. Тя ходи да ги представя, комуникира с деца, с училища. И направиха най-накрая с Любо Киров един дует, който стана прекрасен. Сега Граф е написа една прекрасна песен, която предстои да излезе, но така, скоро ще се случи. Тя самата беше си написала едни песни, които на времето, когато се запознахме, които може би е време и те да видят бял свят. Всичко това по реда си. Въпросът е, че до мен има човек, който ми импонира страхотно, човек, който не се отказва от нищо в името на нашето семейство и това е много хубаво, защото сме като един човек в две тела. Мечтата на всеки човек. Да, това е постигната мечта наистина. Уморява или те зарежда шума на сцената? Сцената е
нещо, без което аз не мога. Имам колеги, веднага ще дам пример с Румен Бояджиев, с който сме, колкото и да го обичам, това е един от хората, които най-много обичам в живота си, но той не обича сцената, той обича студиото. А пък аз, не че не обичам студиото, но за мен сцената е като въздуха, който дишам. Прекрасно се чувствам на сцената, страшно обичам това, което се поражда, когато става един хубав концерт. Тая магия, това имам чувство даже, че въздуха се сгъстява. То е чисто физическо усещане, все едно въздуха става по-гъст, когато всичко върви добре и когато хората реагират. А те реагират навсякъде, където свирим. За мен нищо не може да замени това чувство. Да ти се губи време. Ти си бил на сцената 2 часа и половина, все едно са минали 10 минути. Това е нещо, до което се стига трудно, много трудно. И изисква ужасни усилия, но когато стигнеш там, си възнаграден. Безкрайно. Относно почивката, това е много сложен казус. Даже миналата година имах 5 почивни дни. Цифром и словом, които по случайност се случиха. И аз ги прекарах в селището на Акага, защото там имаше едно фестивалче и аз просто останах там за няколко дена, за да не пътувам до София и обратно непрекъснато. За съжаление, моето семейство не беше с мене, защото те пък си имаха тук други задачи. Тази година съм твърдо решен да организирам някаква почивка, защото човек действително има нужда да си презарежда батериите понякога. Аз много не обичам да почивам и освен това винаги има какво да се върши, но знам, че така трябва. Това почивката е като лекарство, което то е жизнено необходимо на човек. Не може да не почиваме. И тази година ще направя всичко възможно. Заедно, тримата, да отидем някъде и 10 дена, поне, да не мислим за нищо друго, освен един за друг. Имаме една прекрасна къща, която тя е на 140-50 години, в която ние вложихме страшно много любов, средства и усилия и я направихме прекрасно място за живеене. За съжаление, до нея не може да се прескача много лесно, защото тя е на 80 км и човек трябва да си отдели време. Добре, че имаме страхотни съседи, които наглеждат там двора. Даже имаме един страшен сладур съсед, който вече тази година за втори път ще окуси двора. Защото е един голям двор, един декар и нещо. Там много обичаме да ходим. Той е в Средна гора и е много хубаво. Средна гора е много хубава планина, защото поне може да ходиш пеш във всички посоки, без страшно да се натовариш да изплезиш език. Не е като Рила и Пирин, тето са така, но тя е много толерантна планинка. И във всички посоки сме изходили всички гори, но това никога не ни омръзва. Аз така се улавям, че с възрастта все повече обичам планината за сметка на морето. Като бях по-млад, обичах морето повече, но сега планината просто по такъв начин те зарежда въздуха, който дишаш, тишината, в която спиш, тия дървета, ти да ги прегърнеш. Това е начина, по който ние почиваме, когато имаме време. Всъщност, ти си първопроходецът на подкаста Високо. И благодарение на искреността ти и харизматичното ти присъствие, нарисувахме бъдещите очаквания на нашата публика. И на финала на разговора ни, какво е твоето високо? Много е трудно да се отговори с една дума на такъв въпрос. Мисля, че целият ни разговор съдържа отговора на този въпрос. Всичко това, което правя, което свиря, което мисля, което е моето семейство, моите вече 3 групи, Волева фондация, 4 Волева, фондацията, ФСБ и обичайните заподозрени. Това, което трябва да е високо, е всичките тези проекти, нито един от тях да не бъде оставен да слиза ниско. Всичко трябва да е високо, за да може човек да се гледа в огледалото. Без да го е срам.
Шегувам се, разбира се. Важното е да има мир и да може всеки от нас да прави това, за което е създаден. Дано да имаме възможност. Дано човечеството не оглупее до такава степен, защото това е много лошо. Искам да живеем един хубав живот, да си даваме едни на други любов, музика, хубави неща. Да се обичаме, не да се ненавиждаме.